Здравейте ви, боксери! Аз съм Тая Радон 15. Това е урок на слънчевата ми инсталация в Survival света ми. Там с мен ми е то маняк. Значи няма го правя в сървъра, защото трябва да си разглобявам старата и така натам. А нямам мързима правя слънчеви панели и така натам. Само и само за туториала. Така, какво точно представлява слънчевата ми инсталация? Тя не е нищо особено трудно. Тя е на практика е това нещо. Много соларни панели, вързани към MFSU. Така, сега нека започнем, като си набавиме там, на практика колкото искаме слънчеви панели. Опа. Или не, първо всъщност, Glass Fiber Cable ни трябва. Така. Сега. После, примерно, може да си използваме такива или просто такива панели. Но аз за сега съм и без това съм гаден читар. Така ще използвам най-добрите high voltage. Но вие ще си използвате каквито си имате, нали? Така. Сега, малка подробност. Medium low voltage. Така. Такова и такова. Сега. Първо. Bad box. Как да зареждаме bad box с всеки един от тези панели. Така. Първо ще ни трябва medium voltage и после low voltage transformer. Така. Слагаме бебовца. Първо, опа, какви глупости правя. Първо с low voltage, за него не ни трябва абсолютно никакъв трансформер, просто поставяме bad box-че. И то почва да се зарежда. Може да поставим MFE. Може да поставим също и MFSU. Което абсолютно също нещо, само че с повече точки енергия. Така. Обаче. Няма значение. Така. Примерно сега как да зареждаме bad box с medium voltage. Значи, с medium voltage панела може... Опа. Може съвсем спокойно да зареждаме. О, нещо реши, че трябва ми лаги. Може съвсем спокойно да зареждаме. Добре, нещо наистина реши, че трябва ми лаги. Я да видя. Добре, за какво така стовари? Не мога разбера. Добре, няма значение. Ще си рез на Майнкрафта или ще се върна. Така, сега да продължаваме. Както бях стигнал, с Medium Voltage Solar Array може съвсем спокойно да си зареждате MFE. Но ако държите, примерно, да зареждате Bad Box, който работи с нисък волтаж, трябва да прекарате сигнала през едно от тези чудеса. Low Voltage Transformer. Слагаме го с трите точки към високия волтаж. Или с други думи към ето това чудо. И после го връзваме към Bad Box. И както виждате, Bad Box се зарежда. Но питате се за какво е па това? Я да пробвам без него. Ето сега наблюдайте много внимателно какво става без него. Така. Нали? Сега. А с това нещо няма проблем, защото той е... Опа. Защото той е на нисък волтаж. Така. Сега. Същата работа и с...
същата работа и с ето това нещо. Съжалявам. Ето това чудо. Само, че с него, ако се опитате да зареждате Bad Box, бум, или MFE, същата работа, също ще се получи. С него, без никакви ядове, може да си зареждате, само запълни тук, може да си зареждате MFSU. Значи това е един от най-добрите, не един, това е най-добрия соларен панел, който е с висок волтаж и зарежда страшно бързо. Така. Сега, обаче, примерно, да речем, че вие сте твърдоглави и искате да си зареждате Bad Box с High Voltage. Добре, няма проблем. Или MFE, същата работа. Така, слагаме първо един Medium Voltage Transformer, после един Low Voltage Transformer. Така. Ако е с MFE, ето това нещо не трябва само да е ясно. Но ние сега ще го направим с Bad Box, така че трябват и двете. И от Low Voltage Transformer си взимаме енергията и си я поставяме в Bad Box-а. И както виждаме, той се зарежда доста бързо. Приемливо бързо. Да кажем. Така. А между другото, трънка. Сега, нека пристъпим. Това са горе-долу базовите работи. Сега нека пристъпим как да направим горе-долу добра слънчева система. Така. Примерно, слагаме си ето така, колкото искаме глас, файбър, не знам си какво нещо си там. И после слагаме от всяка страна, примерно, колкото повече слънчеви панели събереме, толкова по-добре. Примерно, ето така. И отгоре. Моето в къщата, в другите ми клипове, представлява общо взето е това нещо. Само, че нали с къща и всичко. Така, примерно, аз нямам тук разни неща, които ме ограничават, така че слагам от всякъде. И така, ето тук си взима вече такова. И, примерно, даже ето тук също ще сложиме. Не бе. Така. И ето тук, точно в това нещо, слагаме MFSU-то. Или, ако държите да се зареждате някакво друго нещо, пак по същия начин, нали? Опа, съжалявам. Даже ето така, low voltage, medium voltage, съжалявам, това е bad box, low voltage, такова, medium voltage, low voltage, и сега се слагаме тук такова, и примерно имаме bad box-а, виждате, с доста светкавична скорост се зарежда. Така, обаче аз искам MFSU. Така, слагам си просто това чудо. И виждате, то се зарежда недъгаво бързо. И така, примерно сега ако то се зареди. И вече с това нещо. А, да, и всички машинки са на low voltage. Е, не трябваше low voltage трансформера да си махам нищо. И medium voltage също не трябваше, ама айде. Ая, къде си бе? Така, примерно, сега си вземе масератор. Така. Виждате, какво става, когато масератора му дадеме висок волтаж. Дън. Така. Това е защото той не е направен за висок волтаж, той е направен за нисък волтаж. И сега тук тази дупка не ми харесва особено много. И затова ще изведа е така кавърчета. И сега слагам един medium voltage, low voltage. И сега вече си захранвам масератора. И както виждате, той няма нищо против. Ако ще стане като му дадем medium voltage, аз сетете се. Да, предполагам се досетихте. И примерно си бачкаме и тук. И това е общо, взето предполагам за тая част от
енергоснабдяването, така го кажем. И да, както казах, ето тия чудеса, тук може са low voltage, high voltage, medium voltage, обикновени дори. Само че колкото по-нисък ранг ви е, толкова по... нали, толкова по-слабо зареждат. Между другото, един high voltage доста скъпо излиза, защото струва 8 стака обикновени соларни панели, което леко така скъпичко. И така, сега да преминем как да превърнем енергията от соларните панели и всичко така натам. Това е от Industrial Craft всичко тук, така се казва мода. Как да го превърнем в енергия за BuildCraft, който е кларитата и всички по-механични работи. Така. Сега, примерно, нека си намерим едно квори. Квори. Така, то не работи с електрическа енергия от Industrial Craft и от соларните панели. То работи с енергия от тръбите на BuildCraft. Така. Чудите се как да превърнем тази енергия в... как да превърнем нашата енергия от Industrial Craft, да, така от BuildCraft. Еми, това е отделен мод, който е в TechKit. Energy Link. Така. Какво прави това малко нещо? Това нещо прави... взима енергията, електрическата енергия и я превръща в енергия от BuildCraft. Така. Сега. Вече то е захранено и можете да си взимате от него енергия. Ама как да я вземем? Добре. Тук се намесва conductive pipe. Значи трябва ни един wooden и после или stone или golden. Stone дава повече съпротивление и ви се губи част от енергията. Затова ще използвам golden. Те не са изключително скъпи за правене. И сега тук слагаме един Wooden и после си отвеждаме, примерно с Golden до това, до корито. И както виждате, то почва да си върши там неговите си неща. И ако имате добро захранване, това въобще няма мърда. И така. Предполагам. Това може да си го вържете с филер, с и какво ли още не, между другото, тук съм забрал да сложа чест или така другата тръба и виждате как ги мята навсякъде. Обаче това не ми е особен проблем за сега точно. Сега. Какво? Мислях да се научим как да използваме ето това нещо. Обаче не вярвам да ми е достатъчно времето. Не искам клипа да става 10 000 часа. За тази цел просто ще го покажа в следващия клип. И дали има нещо, което забравям, И аз ще пусна сървъра. И ще видим, ако има нещо, което забравям. И ще го покажа. О, шет. Аре, зарежда. А, така. И да видите IP-то. Ще ви е нужен TechKit аккаунт, който не ми знаете паролата. А само аз и Metalmaniac сме whitelistнати. На практика не можете да влезете. Така. Ето, както виждате, абсолютно също нещо. Тук имам medium voltage, всичко друго е high voltage, low voltage, извинете. И ето, тук да махна каварите. Както сами можете да видите, не е нищо изключително сложно. Също, което показах в single player. И трябва да спя.
трак. Изходът е насочен надолу. И въобще долу си изям енергията. Както виждате, се зарежда при включен аутпут на енергията. И по-добре го изключа. Питате се как така го изключваш. Е с това нещо. Когато получи редстон сигнал, то спира енергията надолу. И е тук към Energy, не знам си каквото. Energy линка. И така, какво е това нещо? Питате се. Ето това. EU. Не да ми го дадеш, бе. EU Splitter Cable. Ето виждате как се прави, просто си паузирате. Така. Ето тук имам low voltage, medium voltage, извинете, transformer, low voltage и на тук отдолу към машинките. Ето на там и към всичките ми машинки. Аре. Така. Като цяло мисля, че това е. Не е нищо космически сложно. Даже според мен въобще не е сложно. Знам, че когато започнах текит, имах леко така ядове с тия видове инсталации и така там. Обаче като това ни е сметал на някакъв втори опит да развием някакъв свят до край. Първия леко така се провалихме. Но както виждате, този е напълно успешен. И шаля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ето това между другото е телепортера. Ето как... Я. Ома фъга, къде бутончето е? Сега докато го търсаш... 6 стане 10 години клип. Не, базикам се само 2. Ето го бутончето. Така слагам си едно бутонче тука. Штрак. И ме телепортира при нуклеар реактора, който скоро и за него ще има урок. Нали. Той не е нищо особено, прави ток за... Ето. Значи... Сега събираме UU Matter за Quantum броня на метаманяка, който като види това, което правя в момента, ще се зарадва недъгаво много. Fuck yeah, fuck yeah. Добре, в момента се лига. Имам ли още един? Нямам още един. Така или иначе има енергия в излишък. Штрак. Сега ще направя примерно още... един иридиум и ще спирам клипа. Така. Да, това беше всичко за сега. Клипът стана 10 000 години, което не е много хубаво. Което не е много хубаво, както казах. Еми да, това беше всичко от мен за сега. Аз съм Тигъра19. Бачо, бачо.